Махай мач вкусно. Вече набираше му каши отгоре. Може ли бете го нея клипа? Каската на маса, той... Той я пале. Теглим нож, ти че не снима отгоре. Извинявайте. Не, то не е требало или нека да бъде. Много да ми е било. Я те века да се види, да после това чака.